И да, здравейте пичове, аз съм Паси. Така. И сега пак съм в BG Play. Реших да си продължа поредицата. И вече съм с ранг Iron. Ето, мога да пиша цветно също. Не мога, аз прочетах. Какво? Нещо написах някаква друга буква. Кажете хи на YouTube. Това е ранга Iron. Един сет с енчант, на който въобще не е добре. В смисъл, аз 6 лева ги енчантнах всичките. И направих супер голяма грешка. Но не ми дреме сега това. Няколко Iron сета. И така. Сега. Днеска в епизода сигурно пак ще играя малко PvP, но първо ще направя тук така един честром. Аз даже съм махнал една така редичка. И да видим. Малко храна да взема. Обзето Iron няма кой знае какви хубави команди, ама е ефтин. 2,4 се струва, пък и 10 points ти остават. Това... Само ще кажа за тия, които не знаят, там когато сте на Warp SMS, аз супер много се затрудних това, даже пуснах тема, ама не мога да изтрия сега. Там когато сте на Warp SMS и когато си вземете поинтса и когато тъкнете върху табелата, ви изписва да напишете debug confirm. Но тая команда я няма и трябва да напишете points confirm. Аз това докато го осъзная, минаха часове. И ако гледате клипа и искате да си купите ранг, напишете това, защото иначе няма да ви стане и ще е супер саднато. Така. Значи сега да видя, ей така ще са тук, не и тук ще има често, така. Тук и тук, да. Честовете ще са два. И един е така, тук е някакво стъпала нещо ще има. Така по два честа. този диамантен сет си го направих с диамантите, които ми дават. Аз още имам 8 диаманта, ама не ги слагам тук, както знаете. Опа. Така тия голденки ми дава и някакви такива прости. Може да отидете да видите на Warp SMS, доста як ранка. Мисъл, все пак е ранк. Тъй. Значи, какво правим сега? Да го украсим. Като за начало да се намаля малко звука, само секунда. Е така да има някакъв звук все пак. То не че се чува нещо, ама както и да е. Ще да кажа нещо, ама забравих мисълта. Който въобще не е добре. Е така един бутон сигурно ще сложа там. Защото сега това е яко. Тук така да ги редуваме. Кой друго мога да направя? Може по едно стъпало и отвънка, ама тук малко проблем ще стане. Това какво е между другото? Това не трябва да е тук. Да, е така е по-добре вече. Да, така е. Не знам какво друго. Още няма да правя, защото на всяка страна ще има нещо различно. И затова не правя къща, не побързам. Сега, ще работя малко и с тия. Ще го правя тук отвътре с тия. Печки нямаме и сега сигурно ще почна и да копам след клипа. Малко. Защото като ги гледам в чата доста копат и аз сигурно ще почна. Ето, така, само че тук малко в повече са местата. Опа, да. Не, тук защото трябва да слагам. Да. Съзнах се. Ето така. Още не ми е минала хремата. Между другото ще да кажа, че в профила ми Cookplay ме хейтва, защото не снимам в неговия сървър, а снимам в тоя. Как съм посмял, всякакви простоти. И намерих начин как да махам фейк дизлайковете. Ще го споделя и с вас. Преди да кажа истинската изненада. Значи отивате в Google пишете YouTube Support. И там виждат супер много неща. И би трябвало да намерите едно там някъде репорт. И оттам вече аз не помня точно как беше, но ви трябва да, нали, ако знаете поне малко английски, трябва да се оправите. И там се дава линка към клипа и маха всички фейк лайкове и дизлайкове.
И ви го качва наново. Ганто е, че изписва, че току-що е качен наново. Даже на мен ми изтри няколко коментара, между другото един беше останал. Но не ми е проблем. Щом съм махнал 30 дизлайка все пак. Останал е само един и то не се счита за фейк, защото е от него, нали? И така. Сега, той мисля, че добре. То Bedrock малко ще ме дразни, ама какво да се прави? Така навсякъде другаде сложих. Окей. Сега да сложа честовете. Имам дърво долу горе за сега. Да. Така. Няма да ми стигнат честовете, ама ще взема малко и от другото дърво. Така едно стапче, ако ми трябва за нещо. Така, колко чести отправи? 4, ще стигнат 4. Тук така, не, омага. И така. И ето, и тук вече има табелки. Да направя бутони само. Как се правиха тези бутоните сега? Така ли беше? Ко беше сега? С дърво май ставаш. Да, ето. Той с халъстон остава, ама трябва да е само с стон. Ма и те си става. Те не че много се виждат, ама все пак. По-яко е и тук в края едно е така стъпало. Да пробвам дали се отваря, да, всичко е точно. Мисля, че това. Да, и тази страна е готова. И става яко. Тук съм мислил да сложа такова. Чай направо ще го направя, защото е готина идеята. Там да имам за после. Ето така. Тия. Не знам, някак си по-яко става. Сега да почнем да копам или да ходя на PvP. Ще отида на PvP първо, да видя дали има някой. Ако не, отивам да копаме, защото аз нямам и кол. Опа. Така и една голденка ще взема. Спитка стренчка и меча. Това е разпейкто, че и шафлес. Power PvP. Ми не са се убивали, едва ли ще има хора там. Не знам. Не. Добре, няма хора, тъй че ще копаме малко. И да, докато не съм забравил да мина към изненадката, толкова много искахте премиум акаунта и аз реших направо да го дам в този епизод. И ще го намерите в описанието. Името е Ethanator 105. Защо скочих? Да. Мога да сетам 3 хома между другото, което ми е в плюс. И сега отивам вече да си правя всичко. Ще взема голденката, защото може да ми трябва за Fire Resistance. Speed, стренчката няма ми трябва. Спидката може и да ми трябва. Ще взема фенсовете за всеки случай. Така, като имам. Така. Още малко дърво мисля да взема ето толкова. Няма го обработвам сега. Разбира се това и това. Опа. Така. Храна, меча. Мисля, че няма друго. Тук те не че би трябвало осветление, защото е много гадно. И тук сигурно ще е мината. Значи сега да пробваме как ще стане. Да, това ще е. Да сега само на един реч ще седам надолу, после ще бенчмайнвам. Ма това всъщност съм на такива нива, където аз даже трябва да ходя нагоре от фака. Ето ми и кол. 18 кол блока сега ще чупя 10 часа. Те сега, защото си правят хомове, зато и си го намерят толкова колкото се замисля. Ой, айрон. 5 блока от айрон. Свършват работа.
Аз сега и кабел остана, с кабелото имам, трябва да се направи печки. Така. Продължавам от тук и съм на 9-то ниво. Аз си отварям координати, ама после ще ги направя да не са смисъл. Да не ги виждате, защото все пак. И още нямам шафа клейм. Така, напреде. Така, сега. Време е да направя малко торчове. И това вече е друго. Доста съм хремав, ама... Окей. Няма нищо още. Виждам, че тук някъде има зомбита. Това да ще рече спаунър, ама за сега не ми трябва да ще се запомня тук мястото. Окей, няма... О, айрон. 6 блока, добре. В чата ги разбирам колко са, 6 блока щом се и тук трябва има, да, ето. Така. Тук те няма кефи да има дупки в... Опа, да, също. Дупки да има в... там къде бренч майва, защото е гадно. Да. Окей, очаква се още да ма хейти колко плеем, но това вече не ме интересува, тъй като вече намерих и начин. И го казвам на всички, които са имали проблеми с хейтери. То главно България е колки плей, ама сигурно има и други. Ехе, 38 блока в кол, то са направо. Добре, много е скучно, ама 18 блока пак. Някакво гадно е с този текстчер пак. Тия коловете, защото са за оградените из черно, това няма кефи. Ама като цяло текстчер пак си е готин, тъй че. Дай си торча. Така. Продължаваме. И намираме айрон. 8 блока. Добре. Окей. На мен ли само ми се привидя или беше енчант? Аз сигурно съм си пуснал ти. То те изглежда като енчантната. И аз изведнъж гледам кирката си на колко е и тя е такова някаква. То сравним пише да, ама аз. 6 блока в айрон, добре. Накрая ще ми писне. Добре, чувам звукове на зомбита. Се виждате на минимапа ми. Значи натам има един равин. Не знам минимапа дали се счита за чит, ама. Аз под равина ли съм или той... Добре. Добре, goat. Аре, тъпи зомби. Ей, сетъл бих. Добре, някак си ми лагна. Стрелите, че ми трябва, защото аз обичам да играя с лук. Така, колко са тук? 4, добре. Малко goat има тук. 5, добре. То голда не, че той е много мек и много бързо се чупи, затова не ми трябва много, но все пак е голд.
Добре, натам има спаунер, почти съм сигурен. Хедстоун. 5-6, не знам, че тук има. Така, доста равини има наоколо. 3 голд, така. След 97 секунди пак може да се инчантна. Колко? 19 блока. Добре. Колко имам вече кол? Добре, доста имам. Като събера долу горе 2 стака и спирам, защото то ще ми стигне за доста време. Да се надяваме да не затворят сървъра. Дано, наистина дано. Добре, тук съм грешал, няма по такова. Как мразя водата, и как съм тъп, че да я запушам малко. Добре. Окей, тук има. Тази вода сега, откъде идва? Тук ти запуша. Давай, чупи. И левел малко да събера. Аз не съм влязал напълно водата, за кой ми пише, че имам още толкова блокчета. Това е много тъпо тъй. Май съм водата, бе. Ето аз не съм във водата, за кой ми пише, че имам балончета. Боже, това е много гадно. Или отихча пак, не знам. Давай. Опа. 4 блока в Iron, значи тук има още един. Не знам колко събрах между другото. Тук виждам кабел, да, той е от това. Чая да реша, че някой е идвал. Бум. Така, мерси. Така, само 2. Holy shit. Да. Много удобно такова премахнах айтемите. Якото е, че мога влизам, когато сервера е фул, ма не мисля, че 100 слота ще се напълнят. На ивенти може и да има, аз не съм участвал до сега на ивенти. Днес вечерта има, защото е петък. И са кефя. След 700 блока още като чупа и керката заминава. Това е ендерман ли беше там, майко колко айрон. За сега айрон повече няма ми трябва, защото вече имам 33, а на мен айрон, освен да си направя някой друг инструмент, не ми трябва, така че ще ми стигне за сега, пък аз няма хора годината един път за такова. За орета, тъй да го нарека. Зато и не ми трябва толкова айрон за сега. Голда и той няма ми трябва повече, имам 5 цел спаунър, добре. Добре, това на спаунерната скелета не ли е или на така, добре. Не ми трябва нищо тук, ей бати. За сега те ще го заградя. И да сложа торчове. Така, след хом спаунер може да излезе нещо от и после, ама. Добре, един хляб. Това, това ще го взема да се случи и това, нали? Не, и това ще го взема. И тук повече такова нямам. Не, така, двечката имам. Дисходи ми трябват. Мост стоуна може да е за някаква готина окраска за къщата. Така че ще го взема. 6 блока диаманти, то си е добре. Както видите, съм в описанието на предния клип съм сложил доста голяма информация за сервера, защото мисля, че това ще ви помогне най-много в сервера. Сложил съм сайта,
само да някой ми писа скайпа. Окей. Така, че не искам да имам дупки. Аре бе. Само секунда. Че мисля. Окей, така. И така, сега, тук много запълня, така. Това моста не тук ще го взема. Така. Там има ли? Има. Окей. Да, мисля, че това е. Сетнах си холма. Само да е така, добре. Еми, това е с толкова с Branch Mining за сега ми стига. Не стана кой знае кой, ама все пак има някакъв резултат. Това не знам как се изчупило, но явно съм правил нещо. Само да се сложа така. То cobblestone. Стоя да направя две печки. Как ще ги сложа? Вече и намерих. Не, също така. Ето така. Добре, и тук. Можех и там отдолу. И тук, ама не знам. Сигурно другите ще са там. И сега ще си взема айтемите, които ми трябват. Така, торчовете ще ги сложа. Ето така. Перфектно. Осветляват всичко. Това вече не ми трябва. Така, за PvP да се подготвя. Ако ще правя, да ги изпъка тия. И така. Пак написаха. Добре. Еми, пак ще видя за PvP дали има някой. Ако няма, това ще е. Казах за премиум акаунта, ще го има в описанието на това. Не, няма. Не виждам никой. Не ми се и пише сега за PvP. Добре, това е за сега. Дано клипа ви е харесал, може да напишете коментар. Да лайкнете и да дизлайкнете, само да не е фейк. Да, това беше от мен за сега. Вижте в описанието за премиум акаунта и не играйте с него в сървъри, нали, които са без премиум, особено български, защото всеки е регнат и ще ядосвате. Играйте в премиум сървъри. Така. И това е от мене. Няма нужда да сабскрайбвате за премиум акаунта, може да сабскрайбвате отделно. Да, чао!